И за финал оставих моята любима практика, а именно цигун. Това е енергийна практика, която идва от изтока. Може да се каже, че е и медитативна, която успокоява ума, тялото с бавни, плавни движения и с дълбоко вдишване и издишване. Това са едни от основните елементи в цигуна, защото когато тялото и умът се успокоят, импулсът и силата му намаляват. Затова ще ви покажа кратка 5-минутна практика в цигуна, като ви препоръчвам, ако можете, поне 10 минути на ден да го практикувате. Сега ще ви покажа някои от основните движения, които може да правите, като всяко едно от движенията, от различните движения, които ще ви покажа, може да ги правите индивидуално 10 минути. Примерно само 10 минути едното движение или 10 минути другото движение. Не е задължително да ги сменяте, така че дори само едно движение да знаете е достатъчно, за да може да започнете своята практика. Изключително много ми е помогнало в справянето с импулсите, с хазартната зависимост, с много други неща и емоционални състояния. Така че започвам с практиката, ще ви кажа позицията и основни неща и ще ви водя.